Двойката Патагонски Мари и Кенгуруто пристигнали чак от Германия преди 10 дни. Те все още се климатизират в обстановката на Хасковския зоопарк. Патагонската Мара е вид гризач, който обитава Южна Аржентина. Адептира се бързо към условията на различните географски ширини и затова според работниците в зоопарка няма да има проблем с по-студения климат в Хасково. Кенгуруто, което може да се види на Кенана, също няма да има проблем с студения климат, защото е от вида планинско, а не пустинно. Те са по-малки от като размер. Те са тръвопасни, се оцелят. Крокодил и маймуните са напарно, те тук не са напарно, те си оцелят така. От Австрия пък пристигнали двойка редки черни лебеди. Според работниците в зоопарка на три бели лебеда се ражда само един черен. Сред обитателите и вълк от Стара Загора. Между времено в Хасковския зоопарк се готвят и за студения сезон. Зазимяването на животните ще стане през ноември. Тогава топлюбобилите екземпляри ще бъдат прибрани в клетките.